Казвам се доктор Елмира Павлова и съм онкодерматолог. На 20 години работя с проблеми в областта на кожата. Моята причина да избера Philips Lumea, че е безопасен и безвреден, можем да го използваме в домашни условия и изключително безболезнен. Не съществуват съвременни методи за трайно обезкосмяване, но съществуват методи, които имат дълготраен ефект, какъвто е методът на IPL фотоепилацията. Philips Lumea може да се използва при различни фототипове кожа и различни цветове на косама, но най-ефективен е при хора с по-светъл тип кожа и с по-тъмни косми. Когато ние третираме различни кожни участъци, е важно, че интензивната пулсова светлина действа на космите, които са в фаза на активен растеж. Philips Lumea е метод, който може да бъде използван след всякакви козметични процедури за обезкосмяване, като бръснене, кола маска, премахване на космите с депилатуарни кремове. Philips Lumea премахва и най-финните косми в различни анатомични области на нашето тяло. Може да се използва целогодишно дори и през лятото. След употребата му не трябва да има излагане на слънчева светлина. При използване на Philips Lumea се наблюдава след третата процедура намаляване с 75% от окосмяването. Като дерматолог мога да препоръчам Philips Lumea за обезкосмяване, защото е безвреден и безопасен. Можем да го използваме и в домашни условия.